Студио Валята. Най-доброто студио. Не сте ли чели, че онзи, който ги е сътворил, сътворил ги е отначало мъжко и женско създание и е казал: затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и двамата ще бъдат една плът. Така че те не са вече двама, а една плът. И така онова, което Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася. Не се гордее. Не безобразничи. Не търси своето. Не се раздразнява. Не държи сметка за зло. Не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава. На всичко хваща вяра. На всичко се надява. Всичко търпи. Любовта никога не отпада. И така остават тези трите – вяра, надежда и любов. Но най-голяма от тях е любовта.
your eyes. Feel the beat. Радио
Вие слушате радио Ел Шадай. Радио Ел Шадай. Обичам те, Исусе. Бог, който освобождава. Алелуя, алелуя, ти си Бог. Бог, който помазва. Алелуя, алелуя, ти си моя Бог, ти си моя цар, татко. Ти си моя Бог, ти си моя цар, татко.